Днеска коя дата си? 24 януари 2007 година. Часът е! И какво вие сте сега правили тази писта? Петко, ако завърти 4-5. Айде, си върим! Петко, ти отеш, ще минаеш, бе, хупайка, вземиш и мен! Я ми дай, мен. Аз си върям пешак. Паднете сега в тази кал, да ви стане интересно. Чао!